Здравейте! Искате ли да запазите младостта си и да се чувствате пълни с енергия? Секретът се крие в храната, която консумираме всеки ден. Днес ще ви разкажа за 12 храни, които могат не само да възстановят младостта ви, но и да я задържат. Първо, нека поговорим за опасността от захарта и месото. Захарта не просто вреди на зъбите ви, тя също така дехидратира клетките и намалява ензимната активност. Прекомерната консумация на месо натоварва организма с излишни хормони и стресира органите. Но не всичко е загубено. Заместете месото с риба, тя съдържа лесно усвоими аминокиселини и хранителни вещества, които поддържат здравето и младостта ви. Избирайте риба за по-добър баланс в диетата си. Избягвайте преработените храни, те нарушават баланса в тялото ви и ускоряват процеса на стареене. Внимавайте с газираните напитки и изкуствените сокове, те не са вашите приятели. Солта е още един враг на младостта. Знаете ли, че можете да проверите дали имате недостиг на сол, като поставите малко на езика си? Ако искате да запазите сърдечно-съдовата си система здрава, ограничете приема на сол. А сега нека поговорим за 12-те ключови храни, които могат да върнат младостта ви. Пийте повече вода, яжте ядки, авокадо и горски плодове, те са вашите тайни оръжия в битката със стареенето. Ядките като бадеми, кашо и бразилски орехи са богати на алкални вещества и важни нутриенти. Но помнете, всичко трябва да е с мярка. Морските дарове, като водораслите, също са важни. Те възстановяват алкалния баланс в тялото и носят уникални ползи за здравето ви. И накрая, не забравяйте, всяка възраст изисква различен подход към храненето. Затова персонализирайте диетата си, като включите растителни масла, портокали и лимони. Те ще ви помогнат да запазите жизнеността си на всяка възраст. Запомнете, правилният избор на храни не само ще ви помогне да изглеждате по-млади, но и ще ви накара да се чувствате така. Бъдете млади, бъдете здрави и нека храната бъде вашият съюзник. Поделите с тим видео и не забудете подписать се на наш канал для получения ещ больше полезных съветов.